Здравейте хора, аз съм RLexer.bg и това е първият ми клип в новия ми канал. И сега ще ви кажа по-скоро за какво е моят канал и защо го направих. Първата и най-важна причина е за да се забавлявам и вие също с мен. Канала ми ще е предимно за игри, но може и да снимам някакъв челендж или някакви други такива по-забавни неща. Надявам се да ви харесват. И съжалявам, ако няма особено разнообразие в игрите, също за което и съжалявам, че ще снимам най-вероятно 2-3 пъти в седмицата, защото в момента знаете, че е зима, вземем по 2-3 урока на училище и знаете, трудно е и няма да има време. Но ще се постарая да качвам възможно най-скоро. Игри, по принцип харесвам игри екшън, нещо танкове, стреляне, такива неща, но харесвам също и например Paladins, Minecraft също може да играя, ще играя с други хора, които познавам, са ученици, те също имат канали, ще има линкове в описанията на клиповете, ще разглеждаме някакви смешни сайтове или някакви такива подобни неща, може да има и нещо като анбоксинг, не знам, пишете просто, нали, ще бъде добре да пишете в коментарите какво искате да гледате, какви игри, нещо по-забавно такова. И надявам се да ви хареса, на мен ще ми хареса 100%, аз обичам да съм в компания. Така че довиждане от мен, аз бях RLexer.bg. И не забравяйте да се абонирате. Довиждане!